Баал Асулам пише: моля те още да полагате повече усилия в любовта между другарите, изобретявайки начини, позволяващи да се увеличава любовта между другарите и да се унищожава във вас стремежа към телесни придобивки. Защото именно това се е ненавист. А между доставящите наслаждение на Твореца не може да има никаква ненавист. Напротив, между тях царят милосърдие и безмерна любов. И тези неща са прости. Добро утро, Бней Барух. Добро утро, Бней Барух. Я услышал от товарищей, что веднъж человеку, если аз чух говорить, то только для того, чтобы возвеличивать Творца. Че трябва да се стремим само към това, да възвеличаваме Твореца. И още ние чухме от нашия учител, че първата минута след събуждането трябва да се посвети на Твореца. Всеки ден Той създава за нас чудо. Сутрешния урок, където се събират хиляди другари от целия свят, събират се, за да се срещнат с Него. На самом деле нет преград ни в расстоянии, ни в часовых поясах. Не създава прегради. При нас няма и часови пояси. Някой от нас сега се е събудил, някой току-що ще ляга, друг се е откъснал от работа. Зад всеки от нас стои чудесната история, как Творецът го е довел на това място. На този урок, в този момент. Той ни е дал това пробуждане да бъдем тук. Той ни е дал обкръжението. Он дал нам великого учителя. Той ни е дал великия учител. Поблагодарим его за все это. Хайде да му благодарим за всичко това. И за всичко това, което от този момент нататък ще се случи с нас на този урок. Предавам на другарите от Казахстан, Киргизстан. Да, здравствуйте, друзья, Раф. Да, здравейте, другари, Раф. Групата Казахстан, Киргизстан ви приветства. Огромна радост е да участваме на тази подготовка заедно с Челябинск, Омск. С другарите ние сме в различни градове. Както вече беше казано, в духовното няма време и разстояние. И пример за това е миналия конгрес, който се случи в Германия. Въпреки, че там всички се обединяваха, но те успяха да обединят около себе си и цялото световно кли. Колко прекрасно им се получи, какви уроци даваше Раф, такова впечатление остана от всичко това, което се случи. И най-важното е какъв ешеват се случи само.
благодарим на организаторите. Там, където ние говорихме хубави думи един за друг. И след това се обяснявахме в любов. Преградите между нас рухнаха. И ние вече влизаме в урока. Усещам, че всички ние се намираме в такова усещане. Че сега влизаме в урока и всеки от нас е в посока към това, което Рав ни кара да усещаме в сърцата си тези текстове. Лехаем, приятели, предавам думата на великите другари. Да, всем доброе утро. Очень рад. Доброе утро на всички. Радваме се да ви приветстваме и да участваме в тази подготовка заедно с цялото световно кли. Наистина искаме да добавим за това, че Творецът ни позволи да съставим обща молитва. Молитва за всички другари, за цялото наше единство. Отчитайки особено колко всеки от нас е индивидуален и Творецът с голяма грижа е вместил в сърцето на всеки тази точка. Такава една точка в това каменно сърце, което не чувства нищо. И трябва да се полагат много усилия, за да усетим тази любов между нас, за да стигнем до искрите. И това може да го направи само Творец. Ние можем само едно да молим за любов. Лехаем. Between us in this life we're all dying to know what awakens between us in my heart I can't take it no more if we've made it so far it's a sign that we're close to our goal so we march on together and soon we'll discover our soul Let it all out, leave all your cares, and begin to dissolve in the love in the air. We won't despair, no, we won't stop. Keep moving together, we let no one try. Let it all out, leave all your cares, and begin to dissolve in the love in the air. We won't despair. No, we won't stop. We climb up the ladder, we climb to the top. La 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 Ascensos, descensos, un cambio global nos empuja a despertar para cada día el tiempo acelerar. Caminamos por años, desiertos y mares así. Con fuerza podremos sostenernos juntos al fin. Ven a cantar para abrir y esparcir el amor que hay aquí, sin aflicción, sin retracción, marchemos al frente y nunca hacia atrás. Oh, un ilkul, oh, un ashir, me metchil efazer ahava ba'avir,
כותב בעל הסולם, זכור, אזכיר לכם עוד תוקף הדבר בעל הסולם פישה. Напомням ви още веднъж действеността на любовта към другарите. Във всеки случай, в този момент. Защото от това зависи нашето право на съществуване и с това се измерва степента на нашия успех, който вече е близо. Затова, освободете се от всички свои измислени занимания и отдайте своето сърце на това. Да измисляте правилни мисли, да изобретявате правилни начини, за да съедините вашите сърца наистина в едно сърце и ще се изпълни във вас казаното «Възлюби ближния като самия себе си в простота». Защото нито един стих от писанията не се отдалечава от своя прост смисъл и чисти ще бъдете вие с мисли за любов, която ще покрива всички прегрешения и изпитайте ме в това и започнете да се съединявате в любов в истинска степен и тогава ще видите непцето ще усети вкус. Въпрос за активен семинар. Какви способи трябва да изобретя, за да усетя единното сърце на другарите? Въпрос за активен семинар. Какви уловки трябва да изобретя, за да усетя единното сърце на другарите? Всички тези уловки са само за да изляза от тази реалност, която ни преобръща в този свят. Трябва да придобием реалност заради отдаване там, където е Творец, където са другарите, които ще ни помогнат да стигнем до това. Да. Бих казал, че има само една уловка. Сред другарите да има усещане с величието на Творец, доколкото това е възможно. Всички начини, средства, които можем да използваме. Това е само да се отменим и да почнем да мислим в посока към другарите, така че те да станат центъра на моя живот, вместо самия мен. Често усещам, че не е необходимо да измислям нищо. Ние имаме сутрешни уроци, имаме другари. Можем да се напълним с техните въпроси, на които Раф непрекъснато дава отговори. Можем да се стремим към тези нови упражнения. Можем да го направим това просто, идвайки на сутрешния урок. И всичко там ще се изясни. Да се включим в това общо тяло, което те изпълва всеки ден отново и отново. Да, наистина, от една страна няма недостиг от нищо, а трябва само да продължаваме това, което правим. От друга страна, докато ние не стигнем до целта, ние трябва да търсим всякакви изобретения и начини, така че да достигнем целта тук. И каквото е по силите ни да правим, да правим. И ние даваме тази важност един на друг. И от тази важност ние вече ще намерим всички начини. Хората изобретяват хиляди начини, за да стигнат до целите си. И ние правим същото. Да, уловките трябва да са величието на другарите. Всичко, всеки път трябва да ме кара да се виждам все по-низко и да мога да виждам тяхното величие, за да мога да поразна с тях на помощ. Това, което казаха другарите, да бъдем внимателни и да излезем от това самоизследване и да се потопим в другарите. Какви уловки, какви изобретения? Само едно е необходимо. Да изобретяваме любовта.
И когато на теб ти се отдаде да работиш заради Твореца и заради другарите, тогава сърцето се отваря и ти пускаш стрела в сърцето и то се разтваря. Ну да, чтобы... Молитва. Творец, мы благодарим Тебя за наилучшие Творец, условия. Благодарим Ти за най-добрите условия, които, както винаги, Ти даваш за нашето духовно напредване. Благодарим Ти за това, че молитвата на другарите ни е пробудила и ни е довела на това свято място. Помогни ни да се обединим в едно обращение към Теб за поправяне на нашата душа. Съедини ни в единно сърце с нишките на връзки, така че те да стават все по-здрави и многобройни с всяко наше обращение към Теб. Творецо милосърден, позволи ни да приемаме всичко, което Ти даваш с вяра над знанието и награди нашите братя с отдаване. Награди другарите с радост да пребиват цял ден във връзка с Теб, в поръчителство и грижа един за друг и молитва за поправяне на целия свят, доставяйки Ти радост нашите усилия. Лехайм. אנו מודים לך על התנאים הטובים ביותר, אשר כמו תמיד אתה נותן לנו למען ההתקדמות הרוחנית שלנו. מודים על כך שתפילת החברים עוררה והובילה אותנו למקום הקדוש הזה. עזור לנו להתאחד בפנייה אחת אליך למען תיקון נשמתנו. אחד אותנו ללב אחד, על ידי חוטי הקשר שיתחזקו ויתרבו עם כל הפניות שלנו אליך. בורא רחום, תאפשר לנו לקבל את כל מה שאתה נותן באמונה למעלה מהדעת. וגמול את אחינו כולם בתכונת ההשפעה. הענק לחברנו להיות בשמחה כל היום דרך הקשר אליך. תוך ערבות ודאגה זה לזה ובתפילה לתיקון העולם כולו ולגרום לך שמחה דרך מאמצנו.